И хей, какво става, хора? Аз съм Ерен Челендж. Извинявам се, че не снимах толкова давна клип. Просто се чуех какво да снимам. Чето някакъв спешен... Няма значение. Не съм си у нас. Съм навън съм. И правя клипа за разчупя нещо. Това ще първото и след много време. So what the fuck, аз съм подготвил много неща. Много яки неща. Като някои от тях съм ги спрял, защото аз мислех, че няма да има няма да ги има в YouTube, обаче ги има. Списал Ботафлип 10 пъти, това го няма. Така че, надявам се това ви е харесало. Ще го кача и ще и ще да снимам нов клип на Clash Royale, да покажа Clash Royale, защото бре, аз след като спрях веднага няма Wi-Fi. Така. Не снимах от много отдавна. Гледайте как си игра с Movizen. На мен ми пука, че всички хора знаят това. Така. Какво? Така. Надявам се това видео да ви е хареса. Опа. Добре. Ще правя клип. Само да намеря Wi-Fi от някъде и довиждане.